Трети ден сми, вече 2 пъти смени отбора. Какво е усещането? Ами в главата ми е пълна каша, защото аз мислех, че за да бъда избран от лошите, значи понеже има двама аутсайдери се мотаят в играта, означава, че има кръстник. И кръстника не ме е избрал, защото щях да умра. И си викам, че има пука и че ме е отровил. Тоест единственият начин, по който си мислих, че аз не съм умрял, е ако е пуката и ме е отровил. И затова очаквах днес да умра. И като не умрях и вече не знам какво се случва. Като цяло. Кой предполагаш, че е кръстник? Кой предполагам, че е кръстника? Просто предположи. Значи по едно време си мислих, че е Вилям, а тя трябва да е добра. Значи съм между Петър и Иван. Между Петър и Иван. Да кажем. А кой смяташ, че е демона? Добре, значи тук начупвам някой, да кажем, че е Алекси. Добре, а на кои хора имаш доверие? Кои хора имам доверие? Значи, според мен, Петър трябва да е наистина калайджия, както казва, защото ако не беше, щеше истински някакъв аутсайдер да си каже. Според мен той е добър. На кой друг? На другите, умрелите през вечерта имам доверие. И на някой друг нямам много доверие. Като какъв искаш да спечелиш играта, като добър или като лош? С тази роля имаш възможност да избираш? Нямам много да избирам. Те мен ме избират. Бих предпочел като лош, ама вече не вярвам пак да ми се случи да съм лош. Тъй, че ще трябва да печеля като добър. Успех!